Здравейте, аз съм Слави от carpfishingmall.com и днес ще ви представя новият модел бюджетни сигнализатори на Sonic Hero X. Те идват във вариант 2+1 и 3+1, като отделно се продават и единични бройки. Така че може да си направите комплект от 4+1 и дори от 8+1, защото даже всъщност много повече, защото всеки канал на станцията може да запише до 4 устройства на канал. Самите сигнализатори, аз съм си извадил един комплект предварително, за съжаление идват без твърда кутия. Но пък това е за сметка на ниската цена. Комплекта включва безплатна лампа, която е синхронизирана с самите сигнализатори, светва в момента на кълване, като тя има магнитно закачане и ластик, който може да закачите на кука или на каквото ви е удобно за палатка, само че в момента не мога да го извада, както и да е, няма значение. Сигнализаторите, станцията и лампата работят с батерии 3А, които обаче не са включени в комплекта. Самите сигнализатори са изключително компактни. Може да направите сравнение горе-долу. Ето една батерия 3А, да видите колко са малки всъщност. Станцията може да стои така изправена, което е плюс. Също така самата станция има функция фенерче. От диода може да си светите, когато нямате светлина под ръка. Така, относно функциите на сигнализаторите, те имат 150 метра обхват и 8 нива на тон, сила на звука и чувствителност. Като самата станция приема автоматично цвета и тона на сигнализатора, с който е синхронизирана. Мигновено се предава сигнала и към лампата, и към станцията, като лампата, освен че свети бяло, не знам дали се вижда на видеото, най-вероятно не, тук в средата има един диод, който свети в зелено в случая, защото сме с зеления сигнализатор. Ако използваме синия сигнализатор, ще свети в синьо. Това така по този начин разбираме още веднага, щом ни удари, на кой сигнализатор кълве. Сега да ви покажа как звучат. Имат много готина функция на dropback. Това значи, че когато линията се опъва и има рън, звучи по един начин, а когато отпуска е друг. Както и може би чувате, самата станция има и вибрация, която може да бъде изключена. Сега ще ви покажа и другите тонове, за да чуете как звучат. Доста са шумни, особено на високите тонове, са изключително пискливи и това няма как да не ви се буди. Това е в общи линии с функциите на сигнализаторите. Единственият недостатък, който виждам аз, е, че нямат твърда кутия за транспортиране, но пък и цената им е доста ниска. Така че от Sonic са спестили от това нещо, но пък иначе като сигнализатори и функции са много добри. Ами това е от мене. Ако имате някакви въпроси, винаги може да се свържете с мен. Сигнализаторите може да видите в онлайн магазина Carp Fishing Mall